Уважаеми господа, благодаря, че се отзовахте на поканата за тази среща. Предполагате, и така и както я написах, поводът за нея, това са нестихващите протести на българите у нас и в чужбина, които поставят фокуса, в фокуса на общественото внимание, действията на органите на реда, на службите за сигурност, не само вече у нас, но и в чужбина. На 2 септември България преживя ден на насилие. Изключително съм загрижен за здравето както на невинните граждани, така и на десетките ранени полицаи, изпълнявали заповедите на своите началници. В тази връзка обществото ни очаква редица отговори. Защо бяха допуснати провокатори с опасни средства в триъгълника на властта, чиято сигурност се осигурява от полицията и жандармерията? Защо здравето и живота на полицаите и на гражданите бяха изложени на риск от необезпокоявани за дълго време действия на провокатори и има ли информация кои са тези хора? Били ли са организирани, кой ги е изпратил и така нататък? Също така, защо органите на реда приложиха брутално насилие към граждани, огромна част от която нямат нищо общо с провокаторите? Стои въпроса защо е нанесен побой над журналисти, при положение, че те многократно се легитимират като такива и не провокират с своите действия. Има и кадри на полицаи, използващи нерегламентирани и забранени средства за въздействие върху гражданите, като боксове, например. Очаквам и отговор, има ли установени отговорни лица и съответно дисциплинарно взискание за подбоя над студента Евгений Марчев. Още в началото на протеста, спомнете си. Лично го посетих в Пирогов, беше така порядъчно насилен. Това е важен въпрос, защото от това дали има въздействие, се определя и по-нататъчните, съответно, самоограничаващи, самодисциплиниращи действия на органите за реда. Будят въпроси някои обстоятелства около униформата на някои от служителите на МВР, но за това може и самите вие да споделите. Дали и как са регламентирани някои емблеми, които отправят отличителни знаци по униформата на служителите на реда, които отправят провокативни послания. Разбира се, оставам отворен за диалог, да чуя, искам вашето мнение по тези въпроси. Имам и други. Заповядайте. Господин главен секретар, вие ли ще говорите или председателя на ДАНС? Уважаеми господин президент, на конкретно отправените въпроси, знам голяма част, които задавахте, няма как да отговоря в присъствието на медиите. Въобще информацията, с която разполагаме, една част от тях е класифицирана, друга, тъй като са ни били възложени отделни действия по разследването от прокуратурата, което е изпълнявано от различни служби в МВР. Там нямаме, аз специално нямам конкретно разрешение от наблюдаващ прокурор, но ще се постарая да ви така дам хронологията, да ви обясня най-общо и съответно съм готов да отговоря на уточняващи въпроси. Значи, първо, на въпроса защо е приложена брутална сила върху протестиращите. Аз бих попитал защо протестиращите упражниха брутална сила върху полицейските служители, които по никакъв начин и с никакви средства не ги провокирах. Ако един полицай, който е застанал в кордон, трябва да бъде брутално атакуван от протестиращите, това е брутална сила. Многократно съм заявил. Заявявам го сега пред вас като президент на Република България. Заявявам го пред медиите, които са тук. Българската полиция никога
до този момент, поне аз откак съм служител, се надявам никога в бъдеще не пази личности, не пази партии, не пази нищо, пази институции. Ние пазим президентска институция, изпълнителна власт, Министерски съвет, Народно събрание, обществен ред, граждани. Мисля, че във всички наши действия по време на тези 50 вече и няколко дни, в които се извършват протестни действия в нашата страна, не казвам само в столицата, защото знаем, че има протестни действия в няколко още градове на България. Мисля, че полицейските служители по най-категоричен начин доказаха, че не взимат страна. Те бяха абсолютно толерантни. Стремяха се да не се намесват, защото за всичко това, което сме обвинявани, били са с каски и с щитове. Хиляди пъти обясняваме, че каските и щитове са предпазни лични средства на всеки един служител. И мисля, че всички, които са в тази зала и репортерите, така като и гледам, отразяват, те са криминални репортери, знаят какво е лично предпазно средство. Много слушах за водометното оръдие. Било ли е използвано, защо използвахме водометното оръдие и така нататък. Водометното оръдие не е използвано. Всички го видяха това нещо. Водометното оръдие е измислено не от България, не от българи. Използва се в цял свят. В такива големи страни, развити демокрации, като Германия, Франция, САЩ, няма да изброявам, се използва ежедневно. Ние тук, откакто имаме водометни оръдия и са дарени от белгийската полиция, мисля, че е използвано един единствен път. Да, много пъти е било подготвено за ползване, но аз поне нямам спомени, освен този път, когато беше преди много години, да е използвано. Всички гледахме телевизия тогава. Всички гледахме какво се излъчва в социалните мрежи. Всички гледахме камерите за видеонаблюдение, записите, които бяха разпространени. Полицаите и сутринта, и вечерта, особено вечерта, сутринта, не знам дали е удобно да кажа на какво бяха подложени тук, защото вечерта всички чуваха взривовете и виждаха пораженията по полицаите. Но това, което беше сутринта, да се удрят с българските знамена, да ги бутат отдолу с дървени прътове и с извинение, да ги хващат за слабините, отдолу, където не се вижда, където нито камерите нашите, нито камерите на медиите виждат, но полицаите чувстват, защото те са живи хора, това не са ни роботи, да ги хващат за слабините. И вие казахте, че посетихте Евгений Марчев, аз сутринта с министър Терзийски бях в МВР болница да видя нашите пострадали колеги. Ами, който не вярва, мисля, че даваха брифинги, но точно този колега не е. За да не казвам от кое звено и от кое град е, да видите пораженията по тести само от самоделните взривни устройства, които бяха използвани. Който желая, може да, ако колегата позволи, аз съм го видял, сутринта съм бил при него. Тези момчета и момичета, които бяха там, чувах за хиляди полицаи, че сме били докарали. Щата на МВР не е таен, знае се колко са полицаите. Те не са по-различни от всеки един път. Тези момчета и момичета също трябваше вечерта да се приберат. Те трябваше да прегърнат своите родители, да видят своите деца, да видят своите близки и приятели. Що си мислите, че тези момчета и момичета, които са в тези кордони, се интересуват от политика или споделят мнението на тази или онази политическа партия? Това не е така, но те са полицаи, това е техния дълг. Ние така сме обучавани, така сме възпитани, ние си знаем задълженията. И не съм съгласен, че полицейските служители са извършили брутално насилие и брутални действия върху протестиращите. Още в началото на протестите, когато бяха извършени полицейски действия, имаше действия за полицейско насилие, аз тогава излезнах и казах: никога и никога по никакъв начин не съм толерирал превишаването на полицейска сила или използването, превишаване пределите, което трябва да се използва тази полицейска сила или някакви помощни средства от полицейските служители. Ще бъдат извършени проверки и всеки един ще си понесе отговорността. И тогава в случая, беше извършена проверка, има наказани служители. Ако трябва да разбирам, че това не е достатъчно, не знам, трябва да ги разстреляме ли тези хора,
Искам само да уточня едно нещо на тези, които протестират, на тези, които след време, когато дойдат избори, ще влезат в изпълнителната власт, ще имат други недоволни. Тези полицаи, които са сега в кордоните, ще бъдат пак същите. Аз лично съм от 21 години служител. На улицата говоря. Махам времето за обучение, в което съм бил по стажа и така нататък. Говоря на терен на улицата. По много правителства съм бил и всеки път са ми задавали този въпрос. Защо ги пазите тия? Това е било въпросът. Казвам го най-откровенно, най-чистосърдечно. Винаги съм имал този въпрос, защото съм бил на първа линия. Защо ги пазите тия? На всеки съм отговарял по един и същ начин. Не паза никой. Това ми е работата. Когато този, който е срещу мене, утре обратната, дали ще е в президентската институция, дали ще е народен представител, дали ще е министър, аз пак ще го паза с него, защото в момент това ми е работата, ако съм служител на МВР говор. Но повечето полицаи те не са за ден, за два. И да бъде използвана полицията за политически цели, аз трябваше да, сега трябва да отговоря защо е имало полицейско насилие. Ами аз 50 и няколко дни съм питан и отговарян защо София или позволяваме някъде да има блокади. Искам да ви кажа, че след, с изключение на 2 септември, на едно единствено заявено мероприятие, нямахме нито една друга заявка. Всичко това беше нерегламентирано и незаконно. Блокировките, палатковите лагери, всичко. Ние доказахме, че можем да го направим чисто и по най-чистия начин и по най-безболезнения. Всички пъти, когато бяха премахвани тези незаконни лагери, не беше използвана физическа сила. Те са под постоянно видеонаблюдение. Медиите винаги са го излъчвали това нещо. Аз знам, че понякога, което каквото иска, това може да каже и това може да излучи, но тези камери са безпристрастни. И ще ви кажа и за снощи. Да, голяма част от протестиращите изчистиха една малка част от нещата, но те се даде по телевизиите, се даде как са изчистени двете палатки, които бяха и няколкото контейнера, кашпите и пейките са изчистени от полицейски служители. Да попитат протестиращите, които бяха употребили огромно количество алкохол сутринта, дали имало някакво насилие към тях. Нямаше. Онази сутрин, когато беше разчистен Орлов мост, има ги записите. Въпросът им, на кой са тези палатки? Не за друго, за да попитаме кой собственика, за може да си му ги дадем. Те казах, не знаеме, ние само пребиваваме тук. Това беше отговора. Полицейските служители помогнаха на момичето, което му стана зле, има го записано. Те извикаха бърза помощ, която да й окаже бърза помощ. И всички после да скачат, казвам ви, че това беше една перфектно проведена операция тогава на терен. Аз съм участвал в много такива, поздрави ги колегите. Те максимално на това, което е подложено. Просто кадрите, каквото и да кажа аз, може да се изтълкува, че съм пристрастен. Каквото и да кажат протестиращите, може да се изтълкува, че са пристрастни. Всеки държи своята страна. Но кадрите са безпристрастни. В продължение на няколко часа всички, абсолютно всички едва ли в България, в чужбина е имал някой, който да не наблюдава какво се случва и на какво беха подложени българските полицаи. Ама тези хора, които са ги организирали, тези хора, които хвърляха бомбите по тях, ма те въобще не осъзнават какво може да стане. Ако тези полицаи не са с щитове и с каски, какво ще стане? Въпреки, че всички от тези, които са пострадали, единия колега казва, сутринта го питах, както си държах щита, така вика бомбата падна на ръката ми отгоре. Окото му е пострадало, не се знаеше дали ще му се възстанови зрението. Какво да му кажа на този служител? Извинявай, колега, ама ти употреби брутална сила. Ти нападна протестиращ. А какво да кажем за тези, които го замеряха с бомбите? Защо отивате до палатките? Защо ги махате палатките? После като не сме ги махнали, защо не сме ги махнали? Казахме, ние се помъчихме максимално дълго време. Аз съм претърпял много повече критики и упреци от хора да ме питат каква е тази полицията, търпи това нещо. Не само в София. В страната, като съм се срещал с хора, мои близки, мои приятели, винаги са ме питали до кога ще търпите това нещо. Но ние никога не сме искали да отвръщаме със сила, защото ако трябваше да си влеземе в правомощията, които са ни дадени по закон, всеки един може да го прочете, може да знае дали е нормално това нещо. Нормално ли е да се хвърля по институциите?
Да изключиме Министерски съвет, защото пак да не кажат, че някоя институция подкрепя МВР. Знаете ли какво ми беше, когато гледах, че се обстрелва МВР? Все едно мене ме беха оставили там и хвърляха колегите, застанали, те ги правят на парцали с яйца и с домати. Аз ако отида, пред някои от тези хвърлящи или тези, които ги водеха, аз знаете, че никога до сега не съм се стремил да си позволя да кажа име на организатора и това. Да, всички ги знаеме, но аз не обвинявам никой директно. Така съм възпитан, така съм обучаван. Трябва да имаме конкретни доказателства и те се събират по определен ред. И сега няма да чуете конкретно обвинение към никой от мен. Но трябва ли да отида аз пред тях и да почне да ги замерям? И това дали ще бъде законно? Трябва ли да ме плашат, че като дойдат на власт ще се върнат за мене? Или за колегите, които са там? Ама извиняйте, ние живеем в правова държава, че страна членка на Европейския съюз. Полицаите трябва да ги е страх да си свършат работата ли? Не съм съгласен с тези обвинения, категорично ви заявявам. Когато има сигнали за полицейско упражнено полицейско насилие, превишаване на власт от полицейски служители, извършваме съответните проверки, съответните служители, аз не казвам, че всички служители са идеални. Може да ги разбирам, но не ги оправдавам. Не съм човека, който трябва да обвинява, който трябва да уневинява. Сега знам, че той 12 часа е бил на крак и 12 часа са го били по главата с българското знаме, с дървената дръжка или с железните тръби, или са му бъркали между краката да го стискат, или разтиваха слама, за да стъпат на тях, да я запалат и да бъдат обгорени българските полицаи. Разбирам, че трябва да го замерват с бомби, но само разбрах, че той не трябва да се изпълни задълженията по закон да възстанови обществения ред. Еми, може тогава някой да си е превишил правомощията, ако установим такъв случай и събереме съответните доказателства, той си понесе последствията. Не се поколебахме служителите, които установихме първия път, да бъдат наказани, то смятам, че са доста тежко наказани. Защото и тогава получихме от нашите колеги упреци, че сме застанали на страната на протестиращите и те не са и питали вечерта, като са били удрени, на тях какво сме им направили. Но тогава съм им казал, колеги, това е положението, това е нашата работа, който е удрен и е задържан и са събрани съответните доказателства, ние не сме нито прокуратура, нито сме съд. Ние установяваме, задържаме и докладваме по съответния ред. Има си закон, който трябва да бъде спазен. Когато прокурорите преценят, че има достатъчно доказателства и кажат, да, ще му повдигнем обвинение, така. Като кажат, че няма достатъчно доказателства, това е положението. Когато са повдигнати доказателства и съда каже виновен, човека си понесе последствията. Когато съда каже невинен, това е съда, е независим, така е решил. Аз няма да съм нито съдник, нито да оправдавам. Да, болно ми е за тези колеги, болно ми е, защото пак ви казвам, аз говоря чисто от професионална гледна точка. Перфектно планирана, перфектно изпълнена операция. С минимални щети, иначе можеше под вашите прозорци, под прозорците на Народното събрание и на Министерски съвет, както не на малко хора казват, че тук е триъгълника на властта, можеше да има кръв. А мисля, че полицаите със своите действия предотвратиха тази кръв. И те се справиха перфектно. Аз ги поздравявам за техните действия. Ако има някъде конкретен сигнал за някой, категорично заявявам, ще бъде извършена проверка, съберат ли се доказателства, съответните полицаи ще понесат своите последствия от действията, които са извършили. Но пак ви казвам, аз не ги оправдавам, не ги и оневинявам. 12 часа замеряте с бомби. Може някой да е прегорял. Днеска прочетах една такава статия, не знам в коя медия беше. Днеска прочетах така и може и някой да е прегорял. От тези момчета и момичета, първо съм радостен, че няма тежко пострадали тези, които се обвинят. Ай, момент, понеже има присъствие на медиите тук и казахте, че са бити журналисти. Искам да ви казвам, че прес картата не дава имунитет на никой. Когато даден журналист изпълнява своите професионални задължения, съм съгласен и той тогава е защитен, той това е неговата работа. Не на празно всички тук ще кажат, че аз на празника на МВР им казвам, че тогава трябва да имат и те празник, защото където сме ние, там са и те. Винаги са с нас. 2-3 часа те са на место происшествието. Аз уважавам тяхната професия, с повечето се познаваме и говорим на всяко едно мероприятие. Но това, че си журналист, не означава, че трябва да чупиш,
не означава, че трябва да биеш полицай, не означава, че трябва да извършваш някакви нарушения или престъпления. Не съм видял журналист тогава. Честно казано, по край тези събития избягвам да пускам телевизия, признавам си го откровено, всички около мен го знаят. А вкъщи най-добре, аз там съм забранил да си пуска телевизор. Не заради друго, за да мога поне малко да си почина от този хейт, от тези упреци срещу колегите, защото всички ние сме, аз го казах и в началото, ние сме хора. Не сме машини, не сме роботи. Какви ли не да обиди съм чул, еничери сме били, малумници сме били, не знам какви сме били. Не, ние сме хора, като всички други. И смея да твърда, че болшинството от нас са много по-възпитани, много с по-добро образование и много по-интелигентни от тези, които ни обвиняват по стадионите и по улиците, че сме еди какви си, еди какви си. Точно те са последните хора, които могат да се мерят с нас, на каквото и да е, само техния престъпен гений е много по-голям от нашия. Това е разликата, но ние се опитваме да им противодействаме, доколкото ни позволява закона. Нито един журналист не съм видял с такива камери и така, нали, това са ето ги журналистите, камерите, които да снимат там да бъде задържан или да бъде бит. Не съм видял. Ама ако някой притежава журналистическа карта и преди това метне по мене бомба и след това извади журналистическа карта, ами да, ще бъде задържан. Какво означава бит? Те казват, бихаме, аз казвам, полицаите използваха физическа сила, която ни е позволена от закона. Те казваха, използваха палка, аз искам да кажа, палката е помощно средство на полицая. На полицая му е позволено да използва спрей. Искам да уточня, пейпер спрей. За тези, които не знаят, лютив спрей, от лютиво вещество. Не CS газ, който беше използван от протестиращите. Защото техните спрейове бяха с CS газ. А нашите бяха с пейпер спрей, лютив спрей. Уточнявам, това е за медиите. Да се знае, не сме използвали нервно-паралитичен газ и така нататък. Виждате, Франция, Германия, Щатите, скоро имаше протести. Съседен Белград, наша страна, съседна. Използва се, ние максимално щадиме протестиращите, защото уважаваме конституционното право на протест. Но дайте да не бъркаме нещата, които са ни позволени от закона, да не ползваме демокрацията, да я бъркаме с анархия, защото това са анархични действия. Всяко нещо е регламентирано. Както действията на полицаите са регламентирани, така са регламентирани и действията на протестиращи. Няма, не си спомням, извинявайте, хиляди протести сме охранявали. Може би ще охраняваме още хиляди или ще охраняват колегите. Живи и здрави да са. Но мирен протест няма който да е окървавен. Няма мирен протест, който да упражнено насилие. 56 дена. Защо два дни се случи това нещо? Това насилие. 56 или 57 дни имаше нарушения, имаше блокирани улици, имаше блокиран трафик, имаше опити за провокации към полицаите, никой не се е подал. Първият път нападнаха полицаите, тогава си спомнете как ги пръскаха с спрей. Коктейлите Молотов. Знаете ли? Вие знаете, вие сте военни хора. Журналистите знаят, че ли са. Какви са пораженията от коктейли Молотов? Кажете какво трябваше да обяснявам, ако някой от тези мирно протестиращи, или както сега модерно кажат другите провокатори, са били там, беше хвърлил един коктейл Молотов и бяха изгорели 4 или 5 полицаи. На кой трябваше да обясня? На семействата ли им? На техните колеги ли? На другите около мен? Как щях да погледна моите приятели в очите, моите колеги? И какво да им кажа? Ма не, трябва да ги пазим. Да, трябва да ги пазим. Но има една граница, която не трябва да се преминава. Ние сме свикнали да ни обиждат. Свикнали сме да ни псуват. Свикнали сме на много неща, което няма никакъв проблем. Търпиме го. Хората имат право на мнение, изразяват го. Но не искаме да ни замерят с бомби. Не искаме да ни бият. Защото ние представляваме държавата. Това управление, срещу което протестират, утре ще си отиде, ще дойде друго. Други полицаи няма да дойдат. Същите са. Благодаря. Извинявам се, че малко бях по-емоционален, но така си приемам работата, така приемам дадената ситуация. Боли ме много за колегите. Пак казвам, аз искам да ги поздравя за онази вечер. Перфектно се справиха. Нека да го чуят сега от всички медии. Казвам го пред вас като президент на страната. Казвам го пред директора на СДВР.
Поздравявам ги за техните действия. Те по най-добрия начин се справиха. Даже аз самия, като човек, който има опит, имах известни притеснения, като започнаха да действат. Как ще се получи? Защото знам, че едно е да планираш. Друго се получава на практика, но просто поздравления за всички, които участваха без изключение. Не ги дела на жандармерия, колеги от охранителна полиция, колеги от териториална, всички, които участваха там. Спазиха си указанията и те максимално се държаха да не използват помощните средства, палките. Максимално се държаха да няма прекомерно употреба на сила. И мисля, че всичко се получи по най-добрия начин, пак и казвам за мене. Беше важно, че в триъгълника на властта по-добре, нека сега хубаво обвиняват ни, но това е по-добрия вариант, отколкото в целия свят да бяхме станали известни, че в триъгълника на властта има пролята българска кръв. Благодаря. Господин главен секретар, разбирам така болката. Тя е явно резултат на напрежението, което сте натрупали от 2 месеца. Денонощна работа на полицията. Явно не разбрахте моите въпроси. Явно се личи и това, че не гледате телевизии. Пролича се, защото ако бяхте гледали телевизии, щяхте да видите кадри с неща, от които ви трябва да се направите съответните изводи като главен секретар. Не говоря за работата на редовите полицаи. На тях трябва да се отдаде дължимото. Никой не напада тези момичета и момчета, както казахте. Нито съм ви викнал тук, за да държа отговорност с някаква сметка. Но действията на полицията, както казах, и на службите за сигурност са изключително важни в такава ситуация за запазване на демокрацията, за запазване на гражданския мир и не само, и на облика на България в чужбина. Защото щяхте да видите кадри, които се въртят в световни обмени. А това изобщо не е без значение. От това зависи инвестиции, от това зависи икономика, от това зависи и заплати, оборудване и на хората в полицията, в крайна сметка. От това зависи дали хората ще имат смелост и доверие утре да излязат, да искат свои законни желания, да настояват за своите граждански права, дали ще си пуснат децата си да го правят това нещо или ще кажат не, няма да ходите, защото ние не сме сигурни за вашето здраве и живот. Там могат да ви бият. Така че, аз казах самото начало, еднакво съм загрижен. И едните и другите са български граждани. И полицаите, и тези, които протестират. И въпрос е, защо се допуска да се стигне до там, да има насилие. Че насилие има и от двете страни, има. Има насилие от провокатори спрямо полицията, което е недопустимо. Има насилие от полицията върху мирни, невинни граждани. И това гледайте и телевизия, пуснете някой ден. Тези хора, операторите, които също рискуват, са го документирали. Това също е абсолютно недопустимо. И моят въпрос е, и гражданите очакват да получат някакво уверение и от вас, да се минимизират такива случаи, да се създаде организация, която да не ги допуска. Знам, че е изключително трудно в една напрегната обстановка, но аз започнах с ясни въпроси. Полицията много дълго издържа на тази бомбена атака. И пак, можеха ли да се предотвратят тези случаи с допуск изобщо на такива хора? Най-вероятно вие ги познавате. Най-вероятно този контингент ви е известен. С проверки за това, кое и как се внася. Аз затова съм поканил и господин Георгиев като председател на ДАНС, дали има предварителна информация. Това също е важно. За да може полицията на време да идентифицира, да изолира, да направи превенцията. Така че накрая да не страдат нито полицаи, нито мирно протестиращи граждани. Защото накрая кадрите завършват с друго. И това е факт. Не е добре нито за полицаите, не е добре нито за хората, излезли на площада да упражнят законното си конституционно право на протест. Така че аз се връщам пак на първия ми въпрос и давам думата на господин Георгиев. Уважаеми господин президент, уважаеми господа съветници, господин главен секретар, уважаеми медии,
Държавната агенция за национална сигурност, като част от службите за сигурност в България, работи в тясно взаимодействие с Министерство на вътрешните работи. Ако ние сме имали такава конкретна информация, каквато вие считате, че е трябвало да имаме, тези лица щяха да бъдат неутрализирани. Това, което е получено като информация, то своевременно е обменено и съответно са предприети съответните действия. Както каза и главният секретар, и аз не бих могъл да кажа по-голяма конкретика с оглед на това, че се водят доста досъдебни производства. Има наблюдаващи прокурори, които не сме получили разрешение, или поне аз не съм получил да споменавам конкретика и детайли в целият този конспект. Но така или иначе, това, което мога да уверя българските граждани чрез медиите, е, че службата за сигурност, вътрешната служба, Държавната агенция за национална сигурност си върши изцяло работата по закон. Ние съответно работиме. Това, което знаем и може да се каже, е, че има достатъчно доказателства, поне там, където сме ангажирани с действия. Те са в прокуратурата. Ако е необходимо, трябва да се пита съответно прокуратурата за такава информация. Но по отношение на действията и на провокациите, главният секретар абсолютно изчерпателно описа каква е ситуацията на терен, защото, пак казвам, Министерство на вътрешните работи е на фронтовата линия, ако може да си каже, работейки на терен за опазване на обществения ред и осигуряване на тези мероприятия, които се извършват, защото има много свободни граждани, които добронамерено изявяват своята гражданска позиция, и има такива провокатори, които съответно постигат очевидно ефекта си, за да може да провокират и полицията, и да поставят въпроси пред българското общество. Така че няма какво друго да споделя в този контекст на нещата, които коментираме, тъй като нашите колеги са изтеглени на друга линия. Значи, на всички прави впечатление корената разлика на характера на протеста. От това, което е било до момента почти 2 месеца, и това, което се случи на втори. Вие също сте съгласни с това. Коренна разлика в поведението, в характера на действие на протеста, и то именно заради провокаторите. Това личи, това е документирано, това е заснето и също очаква отговор от обществото. Дали тези хора са идентифицирани още веднъж, след като е нямало възможност да има някаква предварителна информация и службите да свършат тази работа? Дали поне те са идентифицирани, дали е ясно кои са, дали са организирани? Това е въпроса. И заповедайте. Уважаеми господин президент, аз само искам да допълна председател на Държавната агенция и отговор на вашия въпрос, нали, тъй като казахте, че не съм разбрал. Да, провокатори имаше. Сега в контекста и на последните ви думи, нали, че всичко се промени на втори. Искам да ви кажа, че на втори всичко се промени, защото многократно беше призовавано по всички социални мрежи. Всяка вечер на протестите тук, които са отдолу, по микрофоните се призоваваха за този втори. Всички тези, които се оприличават като организатори, казаха, че трябва да се накървави, че трябва да се действа радикално, че с мирен протест няма да стане. Отделно ние преди бяхме изградили една тактика да правим филтровъчни пунктове на доколкото може, защото това не е зала, това не е едно спортно съоръжение, което да има строго контролирано, това е триъгълника на властта, където можеш да стигнеш от 1000 места. Ако направим филтровъчни пунктове, точно така, както те казват КПП-та, нали, на медиен език, и почнаха моментално да ни обвиняват, че ние ограничаваме правото на свободно придвижване, правото на протест на българските граждани. А всички са свидетели, че човек, който не притежава забранени предмети, който няма агресивно поведение, никога не е бил отстраняван по никакъв повод. Отстраняване са даже включително и с нощи.
снощи тук на подходите, защото решихме, че това няма да го търпим повече, защото полицаите не заслужават това отношение. Имаше хора, които големи пиратки, увити допълнително с смес, която в момента се изследва, не мога да кажа каква е, за да подсили техния ефект. Ами това е самоделно взривно устройство. Боксовете в тях. Това е на филтровъчните пунктове. Значи, ние ако знаехме точно кои са, повярвайте ми, нямаше да търпиме колегите да бъдат замерени, да бъдат бити тия хора, щяхме да ги отстраниме. Да, организирани са, толкова злоба, толкова агресия срещу полицаите. Ако ние бяхме тръгнали да ги нападаме, да се защитават, да кажа, защото и това чух вечерта, нали? Ама те мятаха бомби по полицаите, защото се защитаваха. Еми, не знам от кой се защитаваха. Аз като казах, че не гледам телевизия, нали, казах, че не гледам тези предавания публицистичните, където е, нали, споровете за или против, защото, пак казвам, нас политика не ни интересува. Ние гледаме си свършиме работа. Иначе новините ги гледам, кадрите гледам от репортерите, защото всяка една проверка, която имаме кадри от медиите, ние преглеждаме многократно, защото все пак трябва да си формираме някакво мнение, въпреки че искаме да сме максимално безпристрастни. Не искаме да взимаме страна. Аз казах, че когато някой от нас е сбъркал, ние си го признаваме това нещо. Кадрите, които бяха... Да, са чужди медии не съм гледал, признавам си, но това, което видях, което видяха според мен всички, нали, сигурно има и някакво от нас. Не казвам, че от нас ние сме, нали, колегите там са действали идеално. Ако намеквате, че някой от ръководителите е дал заповед за използване на това нещо, нали, полицаите са там. Не. Защото казахте, аз не упреквам тия момчета и момичета, а, нали, техните ръководители едва ли не, че сме дали заповед тия хора да бъдат пребити. Повярвайте ми, не е така. С честта на български офицер думата, никога до сега в кариерата не съм си позволявал да дам такава заповед. Едва ли ще дойде и момента, който и да е срещу мен. Аз срещу много престъпници съм се изправил, срещу много лоши хора. За мен е тази лична работа, нямам. Професията ми е живота на мен и за мен честта и достоинството са много важни думи, които имат огромно значение. Мисля, че така е за болшинството от колегите, които са в МВР. Пак казвам, има. Ние с действията сме доказали, че и много хора не могат да ги търпиме в нашите редици. Не бягаме от отговорност. Ако има полицаи, които са използвали прекомерно физическа сила, ако са използвали нещо, което не е позволено от закона, ние действаме така и проверки се разпореждат в момента, в който получим сигнал, не защитавам никой. Нямаше как, разберете, че нямаше как, казвам го на всички. Мислехме, че са по-малко хората. Защо? Хора, аз задавам въпроса по другия начин. Няма да уточняваме бройки, но защо като виждат как ескалира напрежението, защо мирно протестиращите не си тръгват? Какво смятат, че ще стане след като се хвърлят бомби по полицаите? Ще се останеме, ще си свалиме каските и щитовете, как сме го правили многократно в съпричастност с протестиращите, да им покажем, че ние не сме срещу тях, а сме срещу нарушаването на обществения ред. Какво очакваха като метат толкова време бомби по нас, да си свалиме каските и щитовете, да умрем ли? Защо те не си тръгнаха? Защо? Имаше, между другото, поздравление за тези хора, които застанаха в началото, застанаха пред полицаите да ги пазят с телата си, като видяха, че ги нападат. Поздравление за тези хора. Мъже, жени, не знам кои са, какви са били, не съм ги установил, не сме ги видели. Ето сега използвам момента да ги поздравя. Но когато видяха какво се случва, какво лети по тях, те са живи хора, имат страх за себе си, имат чувство за самосъхранение, дръпнаха се. Ако можеш ли да ги отстраниме? И тогава има задържани целият ден, мисля, че са над 100 човека, не искам да влизам в конкретика на цифрите, нали, за да не подведа някой после да бъде изтълковано грешно. Тези хора, щом са задържани, нашата работа по този случай не е приключила. Има доста повдигнати обвинения, има досъдебни производства образувани, които не са приключени, има си срокове, които текат, хора, които установяват по записите. Мисля, че всички са наясно, че това, че сме видяли едно лице на камера, ние не можем на 100%, докато нямаме безспорни доказателства, да кажем кой е той. Ще продължиме и ще положим всички усилия, виновните, тези хора, които са там, и да разбереме точно какви са им били подбудите. Мразат полицаите ли,
против властта ли са, някой ги е изпратил ли там. Може да е всеки причини да има, не се наемам да казвам в този момент и няма да го направя. Ще уверявам ви, полагаме всички усилия, защото и за нас е много важно хората, които нападнаха за мен, това си е нападение над служител, който осъществява своите правомощия по закон, заплаха за убийство, средство опасно за мнозина. Въпреки, че няма нито едно такова обвинение, но аз ви казвам как го чувствам аз. Когато мяташ ти една бомба в един куп от хора и ние това го квалифицираме като хулиганство, но пак не сме ни обвиняващи торба. Няма значение. Това е без... Продължаваме и когато стигнем до... Защото аз съм далеч от мисълта, че ще установиме всички, които са били на този площад, и нямаме и така цел. Но тези, които ги имаме записани, тези, които хвърлят, защото самото присъствие на площада по никакъв начин за мен не е престъпление. Но тези, които бяха там и които нямат такива цели и мисли, като виждат какво се случва, аз много хора си тръгнах. Това го знаеме. Много хора видяха какво се случва, на къде отиват нещата и казаха, това не е нашия протест. А те също са протестиращи. Станаха и си тръгнаха. Кои останаха, които са там с една определена друга цел. Да се избият с полицаите, да получат кръвта, оттам на там какво ще стане и какво ще стане, ще дойде едно друго управление. След една-две години или когато и да ще има пак недоволни, пак ще излезат на улицата и... Ще разбрахме се, политика да няма. Да, няма. Не е работа на МВР изобщо да се занимава кой ще дойде на управление и така нататък. Важно е МВР да осигурява реда. Да осигурява увереността на хората, че тяхното здраве, права и достоинство ще бъдат защитени. Ще положим всички усилия, господин президент, да го направим това, но ако няма да ме разберат, те си имат своя цел. До вечера, като блокират улиците, без да е съгласувано това, без да е осигурено, това не е законно. Казвам го пред всички. И всички го знаят. Но понеже е в тяхна цел, това не е нарушение. Ако до вечера отидеме да ги разгоним, ще е проблем. Да, ние осигуряваме реда, но както има протестиращ, така има от другата страна човек, който не е съгласен с това нещо. МВР винаги по средата между чука и наковалнята. Едните ни бият и другите ни бият. Така е било и така ще бъде. Уважаеми господин президент, позволете ми да ви отговоря на въпроса. Защо беше необходимо един час служителите на българската полиция да бъдат пасивни, преди да се намесят и да се опитат да свалят напрежението. Чисто в тактически план, оперативните ръководители на място прецениха, че е по-добре с оглед запазването на гражданския мир с цената на пораженията върху самите полицаи, да бъдем пасивни, след което в момента, в който се обособи една група, бих казал около 7-800 човека, може би по-голяма бройка, изключително агресивни, арогантни, търсещи директен сблъсък с органите на полицията, да предприемеме действия по изтласкването и разцепването им с оглед неутрализирането, за да може да запазим здравето както на полицейските служители, така и на гражданите. Сега бих искал да кажа и може би на всички е ясно, че при една масова безредица, разбира се, че има пострадали от двете страни. В случаите, в които при нас са постъпили такива сигнали, искам да ви уверя абсолютно коректно, че ще положим максимални усилия да бъде изяснена цялата фактическа обстановка, така че ако има виновни лица, да бъде потърсена както наказателна, така и дисциплинарна отговорност. Но в същото време, трябва да е ясно за всички, че българският полицай не може да бъде поругаван по този начин. Просто не е достойно, а и в крайна сметка тези хора, като се приберат в къщи, както каза и главният секретар, имат семейства. Ако има някакви допълнителни въпроси, аз бих могъл да отговоря, но за всички е ясно, че аз имах възможността и пред медиите да кажа, че ние сме изключително пасивни на тези протести. И пасивността ни е продиктована именно от факта, че търсиме баланса в обществените отношения. Както на протестиращите, така и на контрапротестиращите, така и на всички граждани, така че да не бъдат накърнени нечии права за сметка на други. Това исках да кажа, господин президент. Господин президент, още нещо да споделя. Да. След като ги слушах и директора на СДВР и главния секретар отново, изцяло се присъединявам към всичко, което те казват.
Значи МВР във всеки един момент е виновен за нещо. Ако полицията беше отстъпила и тези агресивни лица бяха счупили и бяха проникнали в Народното събрание вратата и да нанесат вътре поражения, въпросът пред обществото щеше да бъде защо полицията го е позволила. В момента въпросите, които се задават към службите за сигурност и към МВР са защо се е стигнало до там. Според мен е това, което каза и колегата Хаджиев, наберен беше, може би, най-правилният баланс и то благодарение на професионалното действие на полицаите, които аз искам да поздравя, защото те наистина имаха страхотно търпение в своите действия и професионален подход, не се стигна до тежки последствия, които щяха наистина да вкарат държавата в светлината на друго изображение в световните медии и в Европа. Благодаря. В допълнение на това, което казахте, господин председател, аз очаквам тук и вие да работите много по-активно и в синхрон с МВР и по възможност, защото това за мен е организация. Вие ще се съгласите с това. Тези провокации бяха организации. И по възможност вие доблечите работата на МВР, като давате предварително информация. Аз в това виждам тук сериозната роля и на ДАНС в такива ситуации. За да може предварително да се неутрализират такива хора, да се неутрализират техните агресивни средства, похвати и така нататък. Аз тук не мога да се меся по никакъв начин в вашите професионални похвати. Вие сами решавате дали да чакате, доколко да чакате, дали да отстъпите, да настъпите. Това си е ваша работа на терен. Вие си имате съответно закон, имате си правилник за действие, имате си инструкции. Мога да приключа със следното. Изключително важни от тези действия на МВР и от тук нататък и на органите, и на службите за сигурност и органите за реда като цяло, как ще се развие нашето общество? Дали ще бъде в руслото на демокрацията или ще тръгнем по някакъв друг път? А за това се иска доверие. Доверието се гради, когато и органите на реда правят всичко възможно, за да се утвърждава върховенството на закона, когато има добра комуникация с българските граждани. Мога да ви кажа, че аз също и като гражданин, като президент, категорично не съм съгласен и осъждам насилието над полицаите. С бомби, с заплаха за и риск за тяхното здраве и живот. Но категорично не съм съгласен, още веднъж го казвам, полицаи да бият беззащитни, невинни български граждани. Това нанася сериозен удар върху изобщо моралните устои на обществото. Очаквам така да бъде организирана работата и в полицията, и в службите за сигурност, че да се направи всичко възможно с организация на работа, с превенция, с съгласуване на действията, да бъдат защитени здравето и живота и на полицаите, и на българските граждани. Те всички са български граждани. Очаквам по-добра комуникация, по-добра откритост и на вашите действия към обществото. Тези, и аз мисля, че това е редно, които са извършвали провокации, които са осъществявали действия, с които са застрашавали живота на другите, трябва да бъдат идентифицирани, издирани, съответно да бъдат изправени пред правосъдието. Но аз разчитам, че за доброто име на полицията, за доверието в полицията, което е страшно важно за едно общество, защото тя е стожер на сигурността, трябва да бъдат издирани и съответно наказани според вашия закон. И действията на тези от полицията, които уронват престижа на полицията. Очевидно е, че има такива. Пак ви казвам, вижте и записи, гледайте телевизия, вие си имате ваши средства, но ако това не стане, заради такива единици ще пострадат имиджа на хилядите почтенни полицаи. А в большинството нашата полиция е почтенна полиция. Така че за мен това е от изключителна важност.
трябва да има справедливост и обществото трябва да го види това, за да повярва в действията на нашата полиция. Пак казвам, хората, българските граждани, трябва да живеят с усещането, че полицията гарантира тяхната сигурност, права и достоинство, а не е орган за репресия върху тях. В едни или други ръце. Това категорично трябва да го изключим. И е наистина важно от тук нататък това, което излъчваме и като кадри, ако искате, защото тези неща влизат и в световния обмен. Мен не ме интересува сравнението с други държави. Да, виждаме какво ставаше и във Франция, става се още с жълти жилетки, и в държави около нас. Мен ме интересува какво става в България. Какво става с българската полиция, какво става с българските граждани. И затова такива кадри, които се въртят в момента в световния обмен, не допринасят за добрия имидж на България. А това има своите последствия върху България, отворена страна, отворена икономика, върху всички сфери на обществения живот у нас. Очаквам правата на хората да се защитават и всичко да бъде в рамките на закона. Включително и когато се задържат, да им се осигурява както се полага според закона и адвокат. И това да става на време и наистина както се полага. За да покаже полицията, че тя действа, гарантирайки правата на българските граждани. Това е моят призив. От тук нататък да се прави всичко възможно, да се гарантира мирен протест, да се гарантира здравето и живота и на полицаите, и на хората, които са излезли, пак казвам, да изразят своите конституционно гарантирани права, да изразят своите виждания, как трябва да се развива България.